помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Има ли уговорени мачове в българския футбол според теб? Според мен има, но не може да се докаже това. Трудно се доказва. Да. Точният човек. А защо казват твоите приятели, че точният човек? Смисъл, ти си уговарял мачове ли? Не могнете, че ще го работате. Не, не знам, просто така изглежда. Пускам еврофутбол, гледам, занимавам се. И не изглеждат добре нещата. А, не мога да кажа и аз. Не мога да кажа, защото не се интересувам от футбол и каквото и да кажа, няма да е валидно. Не интересува. Нямам си да представам. А, скоро очакваш ли да излезе на бял свят, кой урежда мачове и така нататък? Не знам. Мислиш ли, че не? Предполагам, че хората нямат интерес, които са в тази сфера, така че не може да се докаже това нещо. А дали се предполага скоро време да се разбере кой ги урежда, за какви пари става въпрос? Не знам, не мога да кажа това. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.